Тръгваме за язовир Батак, където ще срещнем с Марио и моят приятел Пепи, който предстои се запознае, и ще караме до Месиото. Първо на рано, за да имаме време да стигнем там, докато те станат, се оправят, защото те вече са там. И така, парите са готови и тръгваме. И пристигнах при Марио и Пепи. Сега кратка почивка и продължаваме. Мека е! Мека е! Виждам го, не мърдай! Ео, къде стърчи гадното копален! Да. Опа! Айде, лек път! Да, виждаме се, живи и здрави! Айде, благодаря ви още веднъж за помощта! Няма за какво! Айде, пише да Какво ста? Пали бе ли? Да. Това не е беглика? Това трябва да е, да. И тук ли искаше нещо да снимаме, или?
Да. Да, Z-център. Сега се изгубят тапите за уши, бях ги сложил в отворения въздуховод. О, верно ли? Да, не знам си. Така си го усетил вътрешно. Тези мои вътрешни тести. Добре. Имам една лимонада и решаваме на къде... Добре. На къде караме, колко време, Boom! Boom! Tomorrow. Чай, че не те чувам. Какво викаш? Нагоре сме. Добре. Поста. Поста. Чакам те. Добре. Така ще си Готов съм. но има още 8 км така. Добре. А колко минахме? 3. Държи се ме! А? Да, угаси го. Ама сега превъртите ли това? Стана. Извинявай, нещо много рязко спрях, май. Ами близко карате. А? Я близко карате. Нищо, нищо. Хванахте с диск. Кажи честно. Нищо му няма. Ох, една минута почивка ми трябва обаче.
Картографер. Който ни изгуби отново. Топ. Играта. Важното е, че има бензин и вода, се тая. Някъде, не е този път, но някъде отгоре трябва да има друг път. О! Леле! Тук е малко стръмно, да. Казах ти да не спираш, защото тук не знам как ще тръгне. На твоето место ще дойде и ще тръгна така и без това. От тук нямаше да мога да се кача. Ама не знам аз как ще тръгна, като ти си сам, аз ще дръпна назад малко. Ето, аз ще се бутна малко назад. Исках да спра тук да ти кажа да не... Аз нямаше да мога да взема завоя. Да не идваш, но тук е сложно, сега става сложно. Що натам, какво е? Не, имам предвид, тук изкачването става сложно, нататък би трябвало да се изравни, но... Това е пътя до църквата, а? Да. То вика хубав. Той не мисля, че каза да минем от тук. Качи ли го? Добре. Ще го изчакам Марио за малко. И така. Щото, ако GS-а толкова трудно се качи, значи аз нямам никакви шансове. Ето го, той идва. Аз май няма да мога сам да го кача горе. И аз така усещам. Като видях какво направи твоя мотор, ако искаш да слага куфарите. Свали куфарите. Добре. На първа е, да. Аз винаги го паркирам на първа. Свича. Да бутам или? Добре. Окей. Тогава поемаме нагоре. Екстра. Машина си. Напредваме, бе. Не бе, много добре. Живи сме още. Не, ево, странно става път този маршрут е... Окей. Само е доста оптимално. Да, като стигнем там ще го гледам само отдолу. Да, два пъти закачих стойката, ама да съм сигурен, че е била стойката. Не, още. Беше по-добре от гледане на забележителност. Във всеки случай. Тук пътя беше... Момент. Ето сега почвам да те чувам. Какво става? Викам, тук пътя беше брутален. Пътя беше много як, да. Единия завой щях малко да го предобра, ама... Така го изпънах.
Да, добре се видя. Ами, има едно Марков камък и знаме на Марково, знаме над Марково. И ми даде както е пътя, е така. Найс. В смисъл за пеша. Как тръгна, минаваш между колите и видя полицайите такъв? Не, сетих се, че се скупали. А щях да мина. Щях да мина. Ще няма ли It's okay. It's okay. No, it's okay. Until it's not.